Сега ще ви покажа поддръжка на гелова ноктопластика. Имаме клиентка, която е била преди 4 седмици на ноктопластика. Първо премахваме горния слой на гела с електрическата пила. Изчистваме ноката от праха. Нанасяме течност за разлагане на кожички. Препарата за кожички Nail Expert е с ново специално съдържание, така че можете веднага да почнете да премахвате кутикулата. Едновременно избутваме кожичките. Избърсваме повърхността на ноката. И премахваме кожичките. Така че изпилихме повърхността с електрическата пила, премахнахме кутикулата с омекотителя и сега с пилата леко изпиляваме повърхността на ноката и скъсяваме ногтите. Изпиляваме страничните линии, за да може ноката да не увисва. Ето така отстрани. И след това изпиляваме формата на ногтите. Така свързваме гела с естествения нокът. Не трябва да има никакъв знателен преход в това място. Излъскваме ноката с полиращата пила. Много е важно да излъскаме ноката от долната страна, за да може идеално да загладиме естествения нокът. Старателно избърсваме повърхността на ноката с клинера, за да премахнем праха. След това даваме Nail Prep, Ultra Bond и можем да нанасяме гел. Nail Prep даваме през целия нокът. След това нанасяме Ultra Bond. Внимателно си изчистваме четката, да не остане много Ultra Bond в четката. И внимателно нанасяме през целия нокът и внимаваме да не се допираме до кожичките. Когато си вземете повече Ultra Bond, на върха на четката се образува капка, която може да потече през кожичките и пак е предпоставка, че гелът също ще потече през кожичките.
Затова ултрабонд нанасяме много внимателно. Започваме да нанасяме гела. Нанасяме го веднъж или два пъти в зависимост от това след колко време е дошла клиентката на поддръжка. Ако го нанасяме два пъти, между двата слоя не избърсваме лепкавия слой с клинъра. Ще използваме Pink 3 в 1. Нанасяме без да докосваме кожичките. Нанасяме го така, че да се образува арка и създаваме едновременно точка на стреса. Затова връщаме гела назад към точката на стреса и след това си минаваме и свободния край на ноката. Като погледнете отстрани, трябва да видите арката и точката на стреса. В нашия случай е достатъчен само един слой. Направили сме арката, създали сме точка на стреса, така че даваме ногтите на 3 минути до UV лампата. След 3 минути изваждаме ръката от лампата, избърсваме повърхността на ногтите с клинъра и виждаме, че гелът се е втвърдил. Има съвършен блясък. С помощта на пилата ще дооформим арката. Повечето гелове имат тенденция да се разлеят по краищата на ноката и тук се вижда на края на ноката леко възвишение. За тази цел използваме финна пила. Идеално е грубост 180. Започваме с пиленето на страничните линии от едната страна и от другата страна. След това постепенно започваме да пилим повърхността на ноката посока към точката на стреса. Върхът на ноката е готов и след това внимателно с пилата минаваме около кожичките, за да премахнем местата, където сме се докоснали. Единственото место, което не пилиме, е точката на стреса. Изчистваме от праха. Изпиляваме още веднъж естествения нокът отдолу. При този поглед отстрани се вижда как страничните линии са идеално равни. Сега ще ви покажа разликата при фронтален поглед между ногтите преди и след поддръжката. Тук много добре се вижда как сме изпилили ноката отстрани и отдолу и по този начин сме повдигнали арката. Тук виждаме как естественият нокът се е свил отляво и отдясно. Тук сложихме малко повече гел отляво и отдясно и с пилене отдолу повдигнахме арката. Минаваме ноката с полиращата пила. Винаги използвам две полиращи пили, една нова и една стара. Първо минаваме с новата.
след това с старата, която е по-финна. Около кожичките вдигам полиращата пила, ето така, и по този начин премахвам праха. Страничната част на полиращата пила е като гъба и събира праха. Излъскваме идеално естествения нокът от долната страна. Изчистваме повърхността с клинъра и по този начин премахваме и последните остатъци от праха. На така нагласени ногти можем или да направим декорация, или френски маникюр, или както в нашия случай да нанесем цветен гел. Ще използваме неон пинк. И ще го нанесем с четката за цветен гел, която е с естествен косъм и е много финна. В повечето случаи, за да постигнем желания цвят, нанасяме цветните гелове два пъти. Даваме и началната страна. Правиме ногтите по един и сменяме лява и дясна ръка. Като са готови всичките, даваме ги до UV лампата на 2 минути. След това нанасяме Base Top или топ гел. След 2 минути цветният гел се е втвърдил, изваждаме от UV лампата и целият този строеж запечатваме с Base Top от гел лака. Той е много твърд и има съвършен блясък. Даваме до UV лампата на 2 минути. След 2 минути Base Top се е втвърдил и избърсваме повърхността с клинъра. Повърхността е идеално лъскава и нокътът е готов. Даваме регенериращо масло. Леко масажираме и накрая избърсваме повърхността от излишното масло. Нокетът е готов и поддръжката също.